Здравейте, Fit & Fashion маняци! Аз съм Злати и съм готова с нова порция спорт и мода. Здравейте и от мен, Кирил. Ако не следите редовно, вече знаете, че на мен са ми се паднали тренировките, а на моята красива половинка модата и красотата. Това обаче не означава, че аз няма да се поизпотя с вас, но това след малко. Да започваме. Повечето от вас знаят, че няма нищо по-хубаво от една изтощителна тренировка. Главата ти си пояснява, тялото е по-енергично и в теб остава чувство, че си успял. Много дами наблягат на грижата за кожата на лицето, напълно забравяйки, че адекватната грижа за цялото тяло не трябва да бъде пренебрегвана. Фитнесът е чудесен за тялото и ума ти, но също така по време на тренировка кожата ти е изложена на въздействието на бактерии. Събрала съм най-важните съвети за това как да поддържате кожата си чиста и здрава, докато спортувате активно. Преди тренировка ето и какво трябва да направите. Първо, преди да отидеш на фитнес, е хубаво да махнеш грима си, за да не запушваш порите си. Използвайте почистващ тоник. Кожата трябва да е винаги свежа, а порите да дишат свободно. След тренировка, ето и какво трябва да направиш. Да тонизираш и почистиш кожата си отново и да нанесеш леко лосион. Избягвай двойното почистване. Използвай почистваща маска два пъти седмично. Винаги използвай чиста кърпа за лице. Разбира се, и скраба за тялото не трябва да бъде излишен. Както и лек хидратант, за да бъде кожата на тялото ти винаги достатъчно хидратирана. Водата в басейните не е непременно мръсна, но заради състава е възможно силно да дразни чувствителната кожа и кожа склонна към несъвършенства. След плуване не прибягвайте към двойно почистване. Това може да бъде твърде агресивно след един час прекаран в басейн към вашата кожа. Ето и още малко съвети за кожата на тялото. Душът е по-добра идея от ваната, тъй като тя предразполага към хидратиране на кожата. Уверете се, че водата е хладка, а не гореща. За предпочитателите на ваната все пак е нормално да я използвате от време на време, но не стойте прекалено дълго. Преди да излезем от душа, внимателно изплъкнете цялото си тяло, за да отстраните последните остатъци от почистващите продукти. След което бързо подсушете кожата с деликатни потупващи движения по краката, гърдите и ръцете. Използвайте хавлията, но не агресивно. Направете хидратирането ежедневен навик. След душ използвайте подходящ крем, който ефективно да хидратира кожата ви. Това ще ви помогне да възстановите хидролипидният филм, който покрива епидермиса. Не забравяйте, че всички типови кожи се нуждаят от хидратиране. Забелязали сте, че кожата ви става особено чувствителна през зимните месеци. Всъщност, студеното време, вятъра и слънцето предразполагат кожата към изсушаване, оставяйки я с усещане за опъване и дискомфорт. Веднага, щом температурите започнат да падат, уверете се, че сте облечени подходящо и топло. Не забравяйте да защитите и ръцете си. За да има красива кожа, тялото ви се нуждае от достатъчно количество течности. Уверете се, че пиете достатъчно вода, т.е. около 8 чаши на ден. Чаша вода, когато се събудите, чайна закуска, минерална вода през деня и билков чай преди лягане. Прекрасно е. По този начин ще може лесно да посрещнете дневната си нужда на тялото си от вода. Една здравословна и добре балансирана диета е добре както за тялото, така и за кожата. Не забравяйте да включите плодовете и зеленчуците във вашето меню. Това ще ви помогне да поддържате кожата си здрава и красива. Спортът навън е истинско удоволствие. Повечето от нас, а вярвам и вие, се опитвате да откраднете колкото се може повече време на чист въздух, докато времето все още го позволява. В предните два епизода с Злати ви показахме как може да използвате хубавото време и да направите няколко тренировки на открито. Ние обичаме да спортуваме заедно и когато имаме възможност, винаги го правим. Ето, че днес е време да ви покажа една наша функционална тренировка, която правим често, когато сме навън. Лицеви опори с пляскане на ръце, 10 повторения. Подаване на медицинска топка с усъкване, 30 секунди. Гребане с хавлия или ластик, 10 повторения.
коремни с подаване на медицинска топка 30 секунди. Подаване на лост за бицепс 10 повторения. Вървящи напади заедно 30 секунди. Трицепс кофички заедно 10 повторения. Планк 30 секунди. Коляно към лакът заедно 10 повторения на страна. Спринт 30 секунди. Тази тренировка, освен че е много забавна и минава неусетно, е и много ефективна. Под формата на игра направихме упражнение за цялото тяло, при това за доста кратко време. Аз и Злати залагаме на 5 кръга с минимални почивки между тях, с около 10-15 стриктни повторения. Много е важно да изпълнявате бавно и под контрол движенията, да търсите усещането в работещите мускулни групи. Тук целта ни не е просто да се раздвижите, а наистина да си отделите 30-40 минути, в които да работите за вас и вашето тяло. Надявам се да сме ви заредили с много мотивация днес. Мисля, че този път поизпотихме зрителите. Ти какво ще кажеш? Нали, това е идеята. За да са фит и фешън, трябва да се потрудят. Точно така. Ако случайно сте пропуснали, винаги може да наваксате в социалните мрежи или в сайта на Code Fashion TV. Аз отивам да си почивам. Чао! А не, имаме още малко да потренираме.